Добро утро, прекрасни, прекрасни хора! Ами днес е много специален ден. Днес е деня на щастието или както аз го наричам, това е деня на нашата групичка. Групичката на щастливите хора. Или хората, които се стремят към все по-щастлив и към все по-вече живот, който да е разкроен по техните мерки. Защото много хора живеят живот в големи дрехи, в прекалено големи дрехи или в прекалено тесни дрехи, които не им позволяват да се движат. Изкуството да живее живота по твой размер. Ето това е, на което се учим днес. Така че честит празник на всички прекрасни хора, на всички хора, които вървят към щастието и го търсят на първо място вътре в себе си. Защото много хора търсят щастието някъде там навън, в някакви външни обстоятелства, в някакъв човек, който чака да дойде в живота им, за да ги направи щастливи. Други хора търсят щастието в нещо, което ще се случи в обозримото бъдеще. Обаче повечето хора, когато започнат да търсят щастието вътре в себе си, именно тогава започват да откриват скъпоценностите на живота и тогава живота започва да се случва по техен размер, по тяхна кройка и по техен вкус. Днес имам феноменална новина, обаче ще ти я кажа след мъничко. Онова, което искам да ти кажа днес е, че както вчера си говорихме в вчерашния лайв, днес е деня на пролетното равноденствие или най-силния ден в годината. Самото астрономическо събитие ще се случи късно вечерта, буквално точно преди полунощ, две минутки преди полунощ, говоря за българско време на територията на България. Знам, че много хора ни гледат от различни точки на света. По Гринуич астрономическата пролет настъпва в 10 часа вечерта без 2 минути. Значи това е 21:58, но в България настъпва точно малко преди полунощ. Много е силен този заряд на пролетното равноденствие, мига, момента, в който енергиите на деня и нощта се изравняват. Обаче, както съм ви казвала много пъти, живеем в много интересни времена. И никое събитие в космоса не се случва само за себе си в момента. Буквално няколко часа след фактическото равноденствие ще се случи и пълнолунието. Това е един феномен, който се случва доста рядко, не много често, така да го наречем. Това е един феномен, който всъщност дава изключително мощен заряд, изключително силна енергия. Това съвпадение на тези два силни момента и на Слънцето, и на Луната правят днешния ден, както и следващите дни. Затова вчера ви посъветвах да започнем от днес да правим медитация за изобилие в продължение на следващите 3 дни. Аз дори бих ги направила 5. Защото наистина енергиите са много силни. Този заряд за ново начало, за който си говорихме вчера, е много, много силен. Дори може да го усетите прекалено силен, като нещо, което трудно може да поемат сетивата ви, като нещо, което така ви е трудно да го смелите и да го осмислите и да го преминете през себе си. Така че деня е много силен. И наистина аз започнах с медитацията за изобилието, изобщо не си направих кратката, направо започнах с дългата и буквално съм настроена на тези честоти, настроена съм да го откривам навсякъде около мен. Много е важно в днешния ден да усетиш тази живинка отвътре в теб, да усетиш, че мислите ти са пълни с енергията на изобилието, със силната енергия на изобилието. Това ще направи това ново начало, на което сме на прага, ще го направи много силно. И без това, чисто астрологично, нещата са в изключително голяма динамика и в така наистина много силна вълна, която ще даде началото на този нов период. Така че използвай това, наслаждавай се на деня си. Вчера ти разказах какво още е добре да направиш днес. Няма да ги повтарям тези неща, но нека днешния ден да бъде пълен с този положителен заряд.
и в мислите, и в очакванията, и в сърцето ти, и в взаимоотношенията с хората, които ще срещаш. Нека днешния ден да бъде един истински празник. И като добавим към всичко това, че днес е деня на щастието, ами то направо си става един истински празник. Аз обаче ще ти дам още една причина за да празнуваш, защото няма по-подходящ момент от този, в който полагаме новото начало, за да ти съобщя новината, която искам да ти кажа днес. А тя е, че обявявам дата за следващата ни среща, за следващия ни семинар. И тя ще се случи буквално след по-малко от месец, през април, на 13 и 14 април, това е събота и неделя, ще имаме отново нашия супер специален уикенд заедно. Нарекла съм го изкуството да живее живота на мечтите си. Защото това е изкуство, което, за което много хора говорят, но което малцина хора наистина имплантират в живота си и наистина малцина са тези, които живеят живота на мечтите си. Скроили са аспектите от живота си точно по своя мярка, точно така, че нито да са им прекалено широки, нито да ги стискат и да са им прекалено тесни. Изкуство е все повече да осъзнаваме законите на Вселената и да живеем спрямо тях. Наистина е изкуство. И за съжаление това не се случва отведнъж. Това не се случва за 3 дни или за 5 дни. Аз знам, че ти усещаш как с всяка нова тема обхващаме все повече различни аспекти от същността ти и навлизаме все по-навътре и с всяка нова тема, която откриваме, ти наистина правиш стъпчици, изкачва стъпало по стъпало и животът ти наистина се променя към по-добро. Само, че тук не можем да си кажем абсолютно всичко. По много причини. Това, което говорим тук, е нещо, което е изключително истинско, дълбоко, но то е върха на айсберга. Тези знания наистина са огромни. Те са много дълбоки. Те няма как дори да се предадат за някакъв определен отрязък от време. Онова, което правим на нашите семинари, е, че ние влизаме в дълбочина и разкриваме онази останала огромна част от айсберга, която за повечето хора остава под повърхността. За повечето хора тази част винаги си остава невидима. Или ако си представим айсберга, знаеш каква малка част от него се вижда на повърхността. Ако си представим, че една осма е тази част, която виждаме, всички останали 7/8 всъщност са тези, които остават невидими за повечето хора през по-голямата част от живота ни. Така че тези наши срещи, знам, че това ще допринесе днешния ден да бъде още по-голям празник. Защото всеки, който е бил на нашите семинари, знае, че тези наши срещи се превръщат в една огромна площадка за излитане, за ново начало. Реших, че няма по-подходящ от днешния ден. Ако всеки човек, който има желание да направи ново начало, да постави един нов фундамент за живота си, независимо къде се намира, това е най-подходящото време за това. Така че, прекрасни хора, изключително съм щастлива. Знаеш, че нашите срещи не са много чести, защото аз живея също един много динамичен живот. Не разполагам с чак толкова много възможности, но пък когато се видим, тези срещи са толкова дълбоко трансформиращи, толкова дълбоко докосващи, че знам, че те държат много дълго време след това и наистина се превръщат в една площадка, ракетна площадка за излитане за теб през следващия цикъл, който предстои, независимо къде се намираш. Колкото и човек да се радва на това, което има, винаги има още нещо, което може да направи за себе си. Аз лично винаги се удивлявам на този феномен. Аз съм един от хората, които из основи е променил живота си. И винаги съм си казвала, окей, след като това вече се случи в живота ми, няма вече оттам нататък какво толкова много да ме изненада.
Знаеш ли колко много пъти съм си го казвал и съм била толкова искрена и толкова уверена в това, че няма какво повече, кой знае какво на мен да ми се случи. И точно тогава ние имаме, нашите сетива имат някаква граница на възприятие. Ние можем да възприемаме определен формат, определен обем от всичко това, което е около нас. Обаче, когато започнем да развиваме вибрационната си същност и когато започнем да живеем осъзнато и когато започнем да творим живота си осъзнато, тогава разбираме, че тези сетива започват да се разширяват, започват да се префинват, започваме да улавяме нови нюанси, започваме да улавяме различна плътност на цветовете, ако ще започваме наистина да разширяваме сетивата си така, че да поемаме все повече и все повече. Няма таван. Ето това е, което искам да ти кажа. И аз съм удивлена, имайки предвид откъде съм тръгнала аз, а аз съм тръгнала... Аз не съм тръгнала от нулата. Аз съм тръгнала от много, много, много минус. От възможно най-дълбокото. Аз съм копала, за да се вкопая някъде в тинята дълбоко. И имайки предвид каква трансформация съм направила аз в моя живот, във всичките му аспекти, защото аз бях в тинята в много, много аспекти на живота си, дори не можеш да си представиш за какво става въпрос. Когато погледна живота си сега и живота ми само преди 10 или 12 години, или преди 20, това все едно въобще не се отнася за мен. Това все едно е някакъв предишен живот, който съм живяла. Буквално така го усещам, толкова е голям тази пропаст между живота преди и живота сега. И аз винаги съм си казала, няма какво повече да поискам, няма какво повече хубаво да ми се случи. Едва ли нещо може да ме изненада. И познай какво. Бам! Точно в този момент идва нещо, което ме изненадва. Идва нещо, което ме удивлява. Идва нещо, което ме вдъхновява. И ми дава още по-голям порив, за да продължа напред. И аз стигнах до там, че започнах не само да се наслаждавам на пътя, по който се движа, започнах да си очаквам тези големи, прекрасни крачки, които правя в определени етапи от живота си. Обожавам да ги споделям с вас, въпреки че не са толкова чести нашите срещи, но пък те са толкова интензивно наситени, трансформиращи, преобръщащи, буквално наопаки, понятия и представи, защото имаме време наистина да навлезем в дълбочина. Не може всичко да се каже, когато си говорим с теб така, но можем в тези наши срещи наистина да направим така, че да влезем дълбоко. На тези наши семинари отговаряме на абсолютно всички въпроси, с които човек е дошъл. Дори на тези, които не е посмял да зададе, защото не всички хора така са достатъчно смели, за да излязат и да поставят някакъв въпрос пред аудиторията. Наистина е много вълшебно, много магическо. Аз лично нямам търпение, защото толкова интересни неща се случват дори и за мен. Защото всички след това ми казвате, отговори на всичките ми въпроси, дори без да съм ги задал. Толкова много яснота идва в нас, толкова много влизаме дълбоко в тези древни знания, за които в миналия лайв си говорихме, че те са били привилегия само на посветените, само на висшестоящите в духовно отношение водачи. Сега тези знания отново са така. Да, на пръв поглед те текат в пространството, има ги навсякъде, всеки вече е чувал за тях, но малцина са онези, които осъзнават в дълбочина, които истински са въплатили, имплантирали тези знания в живота си. Много говорят за тях. Малцина са тези, които са ги въплатили и наистина живеят все повече живота на мечтите си. Не е ли супер? Не се ли превърна този ден в още по-вълшебен и супер магичен? Честит празник на щастието, прекрасни хора! Нямаше как да ви поздравя, нямаше как да те поздравя с деня на щастието и деня на щастливите хора с по-прекрасна новина от тази, че имаме възможност за ново начало, имаме възможност за
отново още един семинар, за още една среща, за още един уикенд, в който ще вплетем енергиите си заедно, ще преживеем два наистина вълшебни дни заедно, ще осъзнаваме, ще се смеем, ще се забавляваме, понякога ще плачем, защото ще осъзнаваме неща, които дълбоко ни докосват и преобръщат. Уникално е. Не забравяй, че днес е ден празник за хора като нас. Днес е ден, в който енергиите на Луната и на Слънцето поставят едно истински много силно, много мощно, много могъщо, бих казала, ново начало. Така че настрой сетивата си, почувствай, че това е един необикновен ден и го изживей точно по този начин. С необикновено смели мисли, с необикновено радост в сърцето си, защото днешния ден е истински прекрасен. Такъв да бъде за всички нас. Честит празник на щастието отново. До скоро!